Здравейте, мили приятели! Добре дошли отново в моята кухня. Ето, че пак сме заедно. Днеска ще правим торта, която може да си направите за Коледа или за Нова година. Тези, които сте си избрали рецептата първата за Коледа, тази ще им послужи за Нова година. И така, тортата е лесна, бърза, без печене. Малко е визуално наподобяваща на чизкейк без печене. Казвам ви ги тези неща, за да придобиете долу-горе представа каква торта ще правиме. Тортата се казва Черноморец. Името идва от автентичните на времето бомбони Черноморец. Не на времето. Те все още ги има и са страхотни. Бомбони Черноморец. Ето аз съм си взимала тук за декорация, понеже искам да декорирам тортата отгоре с тези бомбони, за да знаете какво да очаквате вътре. И така, от какво имаме нужда? Имаме нужда от бисквити. Един пакет бисквити закуска с какао. Същевременно масло, разтопено масло, което направо смесваме. И портокалов сок. Портокалов сок, който съм си стискала от един портокал. Наливам си го целия. И портокалови корички. В случай рецептата е с портокал, с пресен портокал, коричка нарендосана от пресен портокал, но тези нашите портокали, които са на пазара, са третирани, както знаем всички, с различни препарати. Това са портокалови корички, които сама съм си приготвила наистина от домашни портокали, за които съм сигурна, че не са третирани, и съм си използвала коричките. И просто ги използвам за сладкарски рецепти. Така, сложихме си портокалови корички. Една част си слагам тук, една част си оставям да си сложа и в крема. Което значи, очакваме от тортата портокалов вкус. Разбъркваме се сместа. Трябва да стане лепкава основа, като за чизкейк, и то вече имам доста торти с такава основа, която ще разстеляме в форма. Бърза, лесна торта, която не изисква много време за приготвяне, а също време е много вкусна. Сами ще видите продуктите, които ще вложим вътре. Няма начин резултатът да не е хубав. Портокал, фастъци и така. Форма за торта с падащо дъно. Хартия, аз си слагам хартийка, понеже ако ми се наложи да се мести тортата от формата, нямам никакви проблеми. Всъщност може само дъното, понеже ринга няма проблем. Ще си сложа хартийката само на самото дъно. Ето какво правя. Слагам се отвътре и просто се закопчаваме дъното с хартията. И се получава това. Подгъваме се да не ни пречи хартийката. И почваме да си... Ето. Така, почваме да си изсипваме сместа и да си я пресоваме към дъното. Значи, бисквити закуска има малки и големи опаковки. Тази опаковка, с която аз правя, е от големите. Вие си преценете, понеже и форми за торта има малки и големи. Преценете си, ако вашата форма за торта е по-малка, вие си направете с по-малкия пакет. Така, аз пресовам с лъжица. Си оформям булата. Някои си го правят с дъното на чашка. Както ви е добре, както вие сте се свикнали. Въпросът е да се пресова дъното. Да си направим една хубава основа, добре пресована. Маля как ухае на портокал.
в момента от портокаловия сок, от портокаловите корички. Просто аромата наистина е вау. Така. Мисля, че нашия блат е добре пресован. Така. Поставяме го. Блата няма нужда от печене, няма нужда от замразяване, охлаждане и така нататък. Оставяме си на страна блата и се захващаме с крема. Крема, какво ни е необходимо за крема? 400 мл заквасена сметана, 400 грама фъстъчно масло, фъстъчен крем и така нататък. Едно и също е, както и да го срещнете, или тъй наречения фъстъчен тахан може да го срещнете. Изсипваме си тук в тортата, в крема ще има и желатин. По-нагледно ще обясня как се работи с желатин, понеже имах няколко така дами се интересуваха по-нагледно как се работи с желатин. Много е лесно, но идеята е, когато работим с животинския желатин, да не завира, където и да го разтапяме, било в микровълнова, било на котлона на водна баня. Значи, когато е на котлона, се го правиме на водна баня. Идеята е да не завира. А когато използваме растителния желатин агар-агар, там вече той задължително пък той трябва да заври. Поне 4-5 минутки дори са му необходими на него, за да му се отворят желиращите свойства. Така. Понеже това фъстъчно масло, което аз съм си взимала, не е подсладено, аз ще си добавя 100 грама пудра захар. Но има такива фъстъчни масла, които са подсладени и то доста подсладени. Затова, че внимавайте какво фъстъчно масло си вземате и какво ползвате, за да не си пресладите, да не стане много сладка или пък въобще да не стане сладка тортата. Сега ще си добавя пудра захар и ще си го разбия с миксера. Дори може през това време желатин, ще си го направя през това време той да ми набъбва. Едно пакете желатин използваме. В случая, да, този е най-добрият. Доктор Йоткер. Изсипвам си желатинчето в малка купичка и тук ни е необходимо нагледно. Ще използваме тук да се налее водичка студена. Необходимо ни е 3-4 лъжички студена вода. Идеята е, желатина е сух. Идеята е желатина да набъбне. И сега в момента е течно, но много бързо той набъбва. Оставям го да си набъбне. През това време ще си разбия крема. Само момент да се разчистя. Така. Използвам бавните обороти, понеже пудрата захар да не се разхвърчи наоколо и за това. Само искам да ви кажа, че микрофона малко отказа и сега ще се наложи да коментирам зад кадър. Така, тук смесваме, добавям си портокаловите корички, които си бях нарязала предварително. И понеже разполагам със сладко от портокалови корички, решавам да си добавя малко от сокчето, което е в буркана, за по-интензивен портокалов вкус. Разбърквам си всичко. И мисля, че вече сместа ни е
готова. Така, тук това не е желатина, който изкарахме от микровълновата фурна и беше втечнен вече. Когато прибавяме желатин към студени кремови и ястия, аз предпочитам да си темперирам двете смеси. И затова добавям лъжичка от студения крем в случая към желатина, за да изравня температурите. И после си го връщам в самия крем и си разбърквам енергично, понеже кремът е студен и желатина от самата температура започва веднага да стяга, буквално. Желатина стяга при студени неща, при ниска температура. Тук вече блата ни е готов, крема ни е готов. Следователно смесваме тортата. Изсипваме си крема върху тортата. И понеже е доста гъстичък на консистенция, няма да е необходимо много време за желирането. Но все пак ще си поставяме тортата в хладилник. Тортата ухае много приятно на портокал и на фъстъци от фъстъченото масло. Просто заглажда ми се отгоре крема. Трябва да е хубаво гладко, понеже като сложим шоколада, да стои самата торта с хубава гладка повърхност. Сега следва да си направим ганаж, шоколадовия ганаж. Имам необходимо ни е 200 грама шоколадов кувертюр, или така наречения готварски шоколад, към който си добавям в случая прясно мляко. Може да си добавите и сметана. Примерно аз си добавям около между 50 и 100 мл прясно мляко в зависимост. Сега малко си подгрявам на котлона сместа, но първоначално си бях добавила само 50 мл мляко, но според мен е малко гъстичко и си добавих още 50 мл и супена лъжица олио, за да може да стои по-лъскав самия ганаш. Сега вече си го изливаме върху тортата, разстиламе си го така хубаво по цялата повърхност и следва охлаждане. Така, изкарах тортата от хладилника. Малко, нямаше час, може би около 40 минути я държах, но нямам търпение буквално да я срежа. Надявам се да се е охладила, напипани, изглежда охладена. Сега ще се изрежа формата, да можем да я освободиме. Значи, когато имаме шоколадова торта или шоколад, е хубаво ножа да е топъл, за да вадиме по-хубави парчета, така да се каже. Ползвам бомбони черноморец, една малка кутийка. Половината се оставя за декорация, половината, нарязани на 3-4, се слагат в крема. Така, сега ще си срежем тортата. Грешка. Да, мисля, че е добре. Така. Какво забравих? Оставила съм си декорации. Така. Тук може всеки да използва фантазия
как да си декорирате тортата. Оставям ви на вас тази възможност. Аз ще ви покажа моя вариант, как аз бих си я декорирала примерно. Така. Имаме малко такива корички съм си отрязала с картофо-билачка от портокала. И така. Сега да си отрежеме тортичката. На всяко рязане е хубаво ножа да се почиства и да се подсушава, понеже да може да се вадят хубави парчета. Сега първото парче, знаете, винаги се вади най-трудно. Така, мисля, че работата стана. Ето това е. Аз ще се сложа, съм си приготвила и чиника декорирана. Ще си сложа и на самото парченце декорация. Няма да го оставя естествено така недекорирано. Така. Марче, който много уважавам зимно време. И мисля, че това. Това е моето предложение за торта черноморец. Лесна, бърза и много вкусна. С портокалов и фъстъчен вкус. Това е от мене. Надявам се моята рецепта да ви послужи за вашите празници и до скоро! Чао!